Здравейте! В това видео ще ви споделя информация, която лично на мен ми беше много интересна и после се оказа и полезна, относно безплодните цветове. Цветовете на тиквичките, безплодните, ето тези. Тук имаме един с плод, тук се вижда. Тук също. Дали се махат тези, които нямат плод? Това е въпросът, който може би много млади градинари се задават. Дали се култучат, дали взимат от силата за изхранването на тези тиквички? Краткият отговор е не, не се пипат и не е добре да се махат, тъй като не са безполезни. Тези цветове се наричат мъжки. Те не образуват завръзли, докато ето този е женския, на който се образуват самите тиквички. Ако тръгнете да махат безплодните цветове с тези мъжките, това ще доведе до нарушаване на опрашването, което неизбежно ще доведе до по-ниски добиви. Преди да продължа с видеоклипа, искам да ви помоля да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. Благодаря ви! Една от причините да имате ниска реколта от тиквички е в неправилното засаждане. Засаждате тиквичките на около метър, може и малко по-малко, но гледайте това разстояние да е поне 70 см. Защото тиквичките имат силни корени и изпитват дискомфорт, когато в съседство от тях има други тиквички. Добре е самия участък да бъде добре осветен и почвата да е неутрална или леко киселинна. Тиквичките се опрашват основно от насекоми. Ако поради някаква причина насекомите липсват, то това би довело до сериозен проблем. Специалистите препоръчват да се пръска с медена вода, ако имаме такъв проблем. В един от видеоклиповете ми споделям информация за амониевата селитра, която е най-използвания азотен тор в България. Някои хора обаче прекаляват и това води до интензивно увеличаване на листната маса при тиквичките, но значително намаляване на женските цветове. Имаме повече мъжки. За да се излезе от този проблем, специалистите препоръчват да се използват фосфорно-калиеви торове. Надявам се тази информация не ви е била интересна и полезна. Завършвам този видеоклип. Пожелания за богата и здрава реколта от тиквички.